Привет, скъпи мои приятели! Днес искам да ви запозная с една нова идея, която ми хрумна. Преди много дни, няколко дни бях на гости в мои приятели в Макариополско, село Макариополско. И там се подготвят за големия празник на дърпаната баница. Но не за нея ще говоря, а за това, че изгледахме един епизод заедно от преди, може би, 12 години. И ми хрумна идеята, че всички тези неща, които съм снимал, и хората, с които съм се запознавал, в момента никой не може да ги вижда. Затова, нека гледаме заедно моите спомени от кухнята. Така наричам новата рубрика в моя канал в YouTube. И ще се радвам, ако споделиш мнението си, дали ти харесва това, което съм замислил. И сега да видим коя ще е първата среща в тази нова рубрика. Пускаме плеера, тубата. Трябва да е настроена на High Definition, за да виждаме качеството, което сме се старали винаги с колегите да правим. Старт! Само на 18 км от морския бряг се намира едно много тихо и спокойно балканско селце. Казва се Паницово. То е точно по средата между Бургас и Варна. Вече се ориентирате къде сме. А какво ще готвим, ще разберем от нашата домакиня Елена Кръстева. Ще готвим традиционна българска стара кухня. Да, ще направим пили по-кремански. Какво означава това? Ами, вземаме пилито, чистваме го, приготвяме плънка от сирени, с подправки и го напълним. Сега да почваме. Аз си мислех, че само в Гърция правят пилето с сирене. Забравил съм изобщо за тази плънка. Пиле пълним с ориз най-често, с дреболиите, но с сирене и по-кремански, кремански. Приготвим първо плънката. Около 300 грама сирени. Кремански означава фамилия. Фамилия в Паницово, които така почнахме да си правим пилитата. Ти от тази фамилия ли си? Да. Сега слагаме малко олио. Това село е уникално. Там местните жители са малко. И то е на Дюлинския проход, сега се сещам, те се имат за балканци, те са си балканци, балканджии. И там видях най-голямата тиква в живота си, тя беше до половината ми. Огромна и мисля, че тежеше повече от мен. По това време бях около 60 кг и тя май беше толкова. Обаче продължавам да съм впечатлен от тази плънка с сирене. Да видим, и съм забрал вкуса. Не си спомням как дори сме го опитвали. И отдавна не ги правите по този начин пилетата? Да. Слагаме масло. Така, на едно пиле колко сирене слагаме? Около 250-300 грама. Слагаме червен пипер. Слагаме чубрица. Пак една лъжичка. Слагаме чер пипер в плънката. Слагаме сминдо, паницовски. Тук си го произвеждаме. Сминдо? Да, сминодо. Това го бях забравил за сминодов. Ние тогава много се шегувахме с колегите. Наистина ми звучи като рекламна напитка, по-скоро като бутилка водка, сминодов. Защото в други региони му казваха сминдо, и аз затова се опитах да се пошегувам тук, обаче за сминодов, както казват, изби рибата. Така вече ще си наричам тази любима подправка. Част от незаменимата шарена българска сол. Но да видим плънката. Чубрица, сминодов, пипер и масло. И малко сол в сиренето, защото сиренето не е много солено. Подправката с минодов със сигурност е много ценена. Да, сега го разбъркваме хубаво. За нашето село подправките са много важни. Готвим с много подправки. Тук хората са много гостоприемни, нали, посрещат гости, всякакви. Като всички балканджи. Да, намазваме пилето с олио. Наистина са много гостоприемни.
Три дена ядохме, пихме и се веселихме, но пък и работата я свършихме. Няколко епизода имам от този регион, дано да не сме ги загубили из архивите, защото мисля, че има какво да видите от Паницово. Много хубав празник правят, много популярен, даже преди, може би, месеци, излязаха на протест, защото пътя вече е непристъпен. Лунен пейзаж, както на повечето места. Дано да са го оправили, защото имаше обещание, че ще го правят този път, който между другото е доста стръмен и с много завои. Но не, това е темата. Да видим сега пилето. Поливаме с олио и какво се случва? Посоляваме го с сол. Да, понякога няма какво да си кажем и следва гробовна тишина. Но пък и само да говориш, може би не е най-удачното. Да има. Да, сложи, така да го посолим и малко. И червен пипер. Тук се произвеждаме пипера, домашен. Много е ароматен. Да. Много. Сушим си пипер и си го произвеждаме тук. А знаеш ли от каква чушка, от какъв пипер най-добре става за сушене? От тънкия. Да не дебел от капията, специален тънък пипер. Той е най-хубав. Да. Да, логично. Да няма чак толкова много вода, да, в тъканите на... Сега пълним пилето. Аз да ти партнирам ли по някакъв начин? Да. Мога ли да помагам с нещо? Да държа пилето, искаш ли? Може. Ето така. Трътката няма махаме? Не. Като казах за трътката, защото за мен това е най-отвратителната част в пилето, но в началото на демокрацията това бе най-популярният деликатес, бих го нарекал, в столичните кръчми. Пържихме трътки, пържихме, как ги ядяха хората, не ми е ясно. Хем е тлъста, хем се пържи. Ето, българина си е свикнал, че това е част от традиционното пиле и не се маха. Добре, разкажи ни нещо повече за това красиво село. Ами, селото ни има много хубав въздух. Тук е много чист въздуха. Хората са се занимавали на времето с земеделие и скотовъдство. Имало много животни тук. Въздуха е много хубав и са идвали много поморийци, граждани са идвали тук на курорт. Богатите гъркини също? Да, гъркините така също. Съм чувал. Сега се сещам. Те говореха, че основният поток от туристи преди много години са били гърците. И гъркините са ходили там, защото от въздуха и от водата им се оправила кожата. Това са историите, които се разказват. И затова тук вметвам за гъркините, но... Моята домакиня не ме разбра какво имах предвид, защото исках тя да разкаже повече. Но явно не съм бил достатъчно несъстоятен, за да чуете. Беше много интересна история, но не мога да си спомня всички детайли. Но вижте, богатите поморийци не ходят в Бургас на слънчака, а в Паницово да дишат чист въздух. Тук, като образуваха ТКС-то, изсеяха много лавандула. Много декари лавандула имахме тук, която е много... И какво за лавандулата? Лавандулата, от нея произвеждаха масло, беше много заплатена и от нея се прави в козметиката много я ползват, маслото. Наскоро ми подариха едно флаконче с такова масло и то помага на главоболието. При главоболие тук и тук се намазваш и от тези масла етерични, които има, определено се чувства облегчено. Внимайте да не попадне в очите, защото болката е ужасна. Аз без да искам капнах на моята съпруга и тя тогава го намрази това нещо. И вече лавандовото масло си седи в шкафа, че не смея да го пипна. Но да продължим с пилето. Да, сега ще зашием пилето. Много съм впечатлен от тази комбинация, наистина. И е правилно едно балканско селце, където скотовъдството е било
широко. Да, много. Разпространено. Много. Да се готви с много млечни продукти. Да. Купата да го печем. Искаш да се забършиш? Да, ще се забършим и ще сложим фолио отгоре. Завиваме купата с фолио. Водичка. Сега слагаме към 200 грама водичка. Стига, достатъчно. Да. Сега завиваме купата с фолио. Е, в по-стари времена, вероятно, с пръстен гювеч. Да. Когато не имало фолио. Гювечите бяха с капаци. Да. И на капака се слага малко тесто и като се сложи, става. Колко време сега остава да го изпечем? Са, час и половина на 250 градуса. О, силно затоплено. Да. Се изпича. Обаче, за да не се спука съда, може би трябва да е студена фурната. Или не? Ти как го слагаш? Право в горещата фурна? Не, така го слагам и включвам фурната. Да, това има предвид. Да, в студената фурна го слагам. Ще се разбере. Да. Добре. Това беше много важно. Тя каза, слагаме на 250 градуса, обаче той ще се пръсне. Аз я питам, добре, да няма ли да се спука? Не. Слагам го на студено и тогава включвам. Разбрахте каква е всъщност технологията, което е логично. Вече е бил с капак, сега обаче сме минали на йенска тенджера и с фолио. Можем да печем. То на практика това е задушено пиле с апетитна коричка и вкусна плънка. Дояда ми се, ще си го направя, ама нямам пиле. Ами това е финала на тази среща. Май повече няма, следва рецептата. Ей, каква снимка. Вижте колко сме се постарали отзад. Уюта на домашния огън. Ето и рецептата. Е, браво. Ами, доволен съм от тази стара среща и спомени. Трябва пак да отидем в Паницово на събора. Да видим какво се случва след, може би, 12 години. 2011 мисля, че е било това предаване. Ами, толкова! Очаквам следващата седмица да ви покажа нова среща с моите така любими гости, домакини по-точно, и гости в предаването Кухнята на Звездев, което излъчвахме в продължение на 14 години по BTV. В началото беше Bon Appétit и после стана друга марка. Както сега и канала. Очаквам реакции, коментари и да продължаваме напред, да се забавляваме и да си спомняме в моята рубрика срещите с тези прекрасни българи. Довиждане, приятели!